Група катери по билото бавно, преди върха да качи. Буря веща е падение безславно, празни амбиции, мечти. Силно решени обаче пристъпват и чакат да стигнат върха. Който човешки крак не е стъпва, да бавно се лачат сега. Който човешки крак не е стъпва, и бавно се лачат сега. Кът е пазен толкова време, божествен за много е той. Съдействеността му на тях не им дреме, катерят с мъки безброй. Накрая усилията са резултатни, появява се лъч светлина, който огрява връх невероятен и стопля всяка душа. Който огрява връх невероятен, стопля всяка душа. След дни алпинистите, гладни и болни, се чувстват като в рай. Водачът разплакан, обаче ги гони, няма да стигнем до край. Ти подя един му се скара, поля се озъби се друг. Какво се отказваш, като ти ни докара, с зъби и ноти? Какво се отказваш, като ти ни докара, с зъби и ноти до тук? Тачът потегли надолу и каза, връщайте се с мен. Цяла планета с вас сме уходили, това ни стига на мен. Плюха изнервени, после се спряха, а някой погледна нагоре. Какъв ли е рай на място, което не е осквернено от хора? Какъв ли е рай на място без хора? Какъв ли е рай на място без хора? Батко Боби! Батко Боби! Ето къс е Зана! 22-ри гол от Букпак Войс. 20 метра от така нареченият препознат на черни връх, който сме качвали хиляди милиони пъти, но и какво правим? Решихме да спреме на 200 метра от този връх и да не го качиме. На 22-ри, на 22-ри гол. Така. Но ние просто решаваме, че тук ще спреме, няма да се качим днес.